Zašto divno je carstvo nebesno, blaženi se oni što plaćat. Zašto ti će se udržat, blaženi se milostivite. Татко ти утепани, това време. Ние сме още под интернация, батко, като доведе жената. Ако ама 47 са дошли, Цървен кръст и са ви явили от 47 дойдея, кажа от татко ми загинал и нас по 48 ни освободена от интернация. Не е 48. Жив сведок, що си мачена за това. Аз го кажу, Е работил само за Македония. Ако е работил за Бугария, рече, каже, що пиша сатира. Ако е работил за Бугария, он смъртно няма да го осудува в Бугария. Тук са държали, той е регион они. Да. Отци, разбираш ли, все податъците за него ще си ви ги на нас разкажувала. Спомени ще имаш от него. Тия работи повече ги кажува. Кажи Озна и Удба, кога са почнали да иконат, он тогава е пребегнал за Гърция, с намера да бега за Америка и там им поставила заседи и там загинува. Само изгледа са го посредили наши пело. Роле. Това не е пело. Това е роле. Стоян. Изгледа он го е него средил. А роле после оди за Данска, дават му и пари. Значи по това сме ние да го е роле него. А кой? Спиково. Само Спиково ти. А кой е бил горе на тръската класа, са те пали, баба Ванчеле са те пали, за да го кажат децата? Он кой е гледал? На таване се е крил. Добро, това и е гледал кога са додили, он е бил горе. Деца, се знам, сега се сбуних, нищо не знам. Трябва се верувайте ми. И се не караше стар бел дедо, овци пасе горе на перина, стадото му пасе треба детелина. Де е Гоце, де е Делчев, де е Даме Груев, нашите войводи, да развият македонско знаме по Пирин планина. Кога дойдеше он с нас, тая песен не караше да му я пееме децата. Я знаете малко да я запеете? Молим? Нямам глас, дете. Нямате. Нямам глас, аз пеех много млада, ама с тия маки, човек кога не... Овци пасе. Стар бел дедо, овци пасе, горе на Пирина, стадото му треба напасува, треба детелина. Стар бел дедо. Се прашува деда мен, де Гоце, Делче. Чекай за малко да... О, Боже. И аз ти виках, Златко, аз не мога да издържа. Къде е живел? Тежко е живел, да се криеш и да те е страх, да те някой види, да не те предаде. За Македония живел? За Македония. За Обединета. Егейски Пирин, на него беше тази желба. Цяла Македония да си я вземеме, като е била да биде пак наша. Това му е било желба и затова е и удил. А не за да ни убива, ни земя да отима на некой, ни нищо. У него немало това нещо. Само за Македония и гробо не му знаем. И одих в Гръчка. Съседена от там от границата между Гърция и Македония. Фанахме го дали знае гръчки да сбори, да разбере. Да видим татко како е загинал и що е било. Само това не знаеше да се разбере. А там къде не отведе кай тия човеци, това майор бил у пензия, грък. И почне, като разбра дека съм аз на прокурора Димитър Щерка, почна с жена му да ме целуват, они са сигурно с него се познавали.
Ах, Димитраки, Димитраки, само знам дека викаха. Ах, Димитраки, Димитраки ме зацелуват мене. Ах, Димитраки, Димитраки ме зацелуват. Не знаеха македонски да зборат. А па аз не знае гръчки, па и то беше го отведе в мен, не знае да не. Явияни преко Цървени кръст. Загинал е у Мургес, така го изяви от Цървени кръст. Значи от злодейска рака е загинал во село Мургес. Мургес. И вие бевте таму, отидовте таму. И аз у Мургес баш лично не съм водила, оти това не знаеше да не спроведе от Македония, го водихме. Само при тия това човек не отведе, що е бил в армията голем човек. И само ме пригръщаше и целуваше. Ах, Димитраки, Димитраки, сиша на татко името. Жена му па дойде, почна да ме целува. Ах, Димитраки, сигурно они са много живеяли с него в това време, додека он бил там. И по това и аз свата моти са го знаяли. Кай татко, като съм била у дупката, уплегната. И вика, брат ти е машка страна, он с майка ти ке за тебе, теб нашия носъл, ти не знам на какъв ти нападнеш. И аз мисля да го кажа. А капутчето? И ми даде татко, се облече неговия капут и вика, това капут ти го давам, а убав шов беше много. Да си го преправиш, да знаеш от и татко ти за тебе в земя ке гния и на оне светките мисли. Он знаеше и с татко се сбираха. Ама 500,000 ще дава награда като любовник, кога ми беше, може всекой да покуша да ги вземе и да мене остави. Само он това не покуша. Татко го знаеш къде е, с татко пред да иде да е беган, на собственици са удили и он беше за въмърото му съпруг. Лекар, гинеколог в България от Пехчево. Кога го татко затвориха и он вика, Додо, друг излъз немаш, децата ке изгледаме, само ке да одиш, вика, кай мене и аз ке те терам, вика, кое нещо алатно требе и ти покажам да ми подаваш и ке те плащам, вика, само децата да изгледаме. Ингилиз от Благой, от Пехчево. Клетнико го знае сигурно. Роле беше като Въмаровец се правеше, ама от се е правил... И после се отметнува, озна го върбува и го праша да го паде дедо. От Роле он си загина. Аз седмици Роле го сутри него. Друго нищо. И после Роле ойде за Данска, а и му пари дадова тамо. И неговата фамилия убаво си помина и убегания, интернирания живот. Нищо, само Владко Георчев ми се е подпишал тук, кога виде сликата от татко и неговия подпис го слави позади. А никъде нищо не е обявено? Ни историски да го заведат? Ни нищо? Не. Кога бе имена собственик за ВМРО-то. Викам, и аз съм, викам, от таков родител, викам, още, само това не го снимайте, още от алата съм ВМРО-вка и до гробки съм ВМРО-вка. Още не направено. И почна да ми читкат сите там, кои бе в салата. Та тогава се Владко Георчев подпиша на тази слика. На митинг имаше. В Бугария ли, в Македония ли, додека сте били интернирани, дедо ли ке е бил бегал? Додили са в кашчата свет от организацията да додат, да се наврата, да си подчула нещо. Ке дедо додили са свет, че са били. Кога границата беше пущена, малешевци, що поминуваха на пазар, татко на сите доде кай нас да спият така по-познатите, нас не турия на земята, мама ни постеляше и татко на земята легнеше народа на кревиците да спие и тога и
викаше на сестра ми и на снами. Немoj случайно да сте погледнали у нозете на човеци от свински опинци тогай и пустилци така засукали през граница с него и минат до Благоевград. Вика, кога си иде народо, има да избришате, а погледнахте ли им в нозете, значи они ке замислят оти веке ги малко изпонижувате да не на кашкате. Земе аз облуха пустилците, това що се завиват в опинците. Веднага на шпорето се сушеше за сабайле да им са суви, за да може да си продължат на така в това. Дойде един човек тук в Берово, що живееме, на Ило. Чекай, презимето. Аптекарката, къде се прозива? Бугариновски. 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 Татко му. Кога ние купиме куците в Берово и да оди и вика, госпожа, дошел съм, вика, да ти кажа, вика, нещо. Що да ми кажеш? Толкова съм, вика, благодарен от татко ти. Оти идея там за етинче, газе, немаш, тогава беше на газе. Купува сол, пренося си малешевцина тука. На границата, вика, фанаваме, вика, митничарите. Разтовария ми коне и ме затвория, вика, в карулата. Ама от некъде, вика, татко ти дойде. И вика, шо е това Глигоре тука, шо си? Вика, мъчи Димитруша, вика, да си отнеса нещо, вика, солца, нещо, заетинец, нещо, шикер. Фанаме, вика, карулата, вика, и ми затвория, вика, разтовария ми коне. Седи тука, вика, ти. Веднага ушел на карулата. Татко ми е рекол, това човек има да му товарите коне, като шо е бил товарен. Синомо ми и он ми е разправял това човек, таткото на... Има да му товарите, вика, коне, като шо е било и да го пушите да си оди. Това не е, вика, човек украл, не е излагал, това си го е купил, а у Македония, вика, го немаме това и мора да се сноди народа. А на границата кои са били тогай? Наши ли? Шо? Наши македонци или граница не е имало? Само чуваре войници? Чуваре войници. Не, граница не е мало, да. Не, бе, това е пущена била границата, ти вика, кога са уникащата имали. Може да имало сърби, може да имало и македонци. Граница е граница. Не може само да има македонци, а сърби да нема. Само на карулата, вика, право да му товарите коне да го пушите човека да си оди. Лично човек на мен ми го е кажал, значи бил е благодарен, той е дошъл да ми се заблагодари от татко ми. Ай сега кажи на Сливница, ай Бучо Борис Пенджаре, му е давал ядени. Какво е навикувал? Па това кажах оти от дупката у племната. Кажа ли го, Златко? Само за кучето не. Като кучеш само викали. Кога не имаше човеци у колибата, не мога веќе да думам с вилицата. Кога не имаше човеци у колибата, Боре вземе леп и закачи на дърво пред колибата и като на кучето да вика. За татко да знае, оти значи нема свет у колибата да спадне, да иде да вземе да яде. Ама това му беше сестричка. А Странджа от Ратево, толкова го е чувал, кой е починал, не е жив. Толкова го е чувал, значи това са и не само Странджата, много свет закачат на дап леп. И вече татко знае кой дап му закачат, иде откачи и в това, дека се е крил, там го носи да яде. Душа е мила, мора ядење да яде. Живи сте, здрави сте, Господ не сочувал толку години сме преживеале, турско, бугарско, грци, убивале, арнаути. Се смеят, оти убаво не сам Живи сме, Господ не чуван. Ете, македонците се тоа да не гледаат, сите сакаат. Тој сака да биде и бугарин и македонец, овој и грк и македонец, овој ги учи, Македонија нивна е. Како може така? Има нешто во Македонија што сакаат сите да не. Много порано са ги мъчили.
Са стварно ја затворили са ги тие што ги фана на протестите и се. Ама па поблага. А и това е грешка. И това е грешка. Тие не са терористи. Добро, ама... Тие са си македонци, за Македония работат и сакат Македония. И затова одеа по градо да видат оти си сакат Македония. И шо са тие криви свет да ги затварат. И аз И съм да ги за. правят терористи па сега. Не треба да ги затварат, треба да ги наградат. Така е. Моята майка, татко, кога беше затворен, и една нощ текнала да направи жалба до цар Борис от на смъртни 3 осуден. И напишала, вика, моя мъж, вика, 3 смъртни присуди има за ВМРО-то, а имам 5 деца, шо ќе правя аз с тия деца, дали ќе ги избесат, знаеш, обесат. Оттам цар Борис си отговара, госпожа, вика, прокуророва, примах твоята това скромна жалбица, а на мен ми опърпеша пръста от и не знаех да пишем още. И подписите на твоите рожби, тежко се присуди дадоа, а ке се дадат лечки амнистии. Ни влакно, вика, от главата нема да им падне. И мама това писмо го носи в судо да го отворят, она не смее, а цървени плик толкъв, аз дете бек. И цървени печати, не печати, от ВОС печати цървени. И мама оди в судо и вика, от цар Борис имам писмо, и аз не смея да го отворя. Отварят го и я пращат с службеник от судо, вика, право в затвора. И вика да пущат сите затвореници, а и тия в карцел, що са били под изтрага, да им прочитате, вика, от цар Борис на госпожа прокуророва, що е дошло. Татко, кога видел майка ми на вратата и отворил ключари вратата и рекол, леле, сега, ако и не е затворът, кой децата ке гледа. И рекол, това ключари. Вика, прокурор, не се озруива, има госпожа Самарджиева нещо да ви каже, добиле от цар Борис писмо и да се прочита. И кога го прочитал това службенико, kako će se izraboti lečka amnistija, teške prisude, ама lečka amnistija. Та кога зачиткали, затворили се да живее госпожа Самарджиева, да живее госпожа... И верно така изпадна. Значи, никой не обесия, ни влакне от главата ни им падна. А една жена, що е така да е разочарана в живото, това е морала да го направи, па да види как деца ке изгледа после. После отили от судо по кащите. И викали, кога ги осудили на смърт, и викали, вие, вика, на смъртните осъденици, вика, жените можете да се прежените. И на мамо шли. Госпожа, вика, ти можеш да се прежениш, вика, мажът ти има 3 смъртни присъди, вика, нема да го пущат от затвор. И мама му рекла, добро, ти ке ме вземеш ли мене? Защо аз да те взема тебе? Аз имам, вика, жена. Па аз ке нарама торбата на гърбовика и ке ода от каща на каща, Бог да проса. Ама, вика, чужди машко кревет не ставам. Македонски да си сакат всекой като мене Македония и да не я продават за един подпис. Да не страдат мали деца, да не се знаят от са македончета. Аз съм Елена Димитър Костадинова. Татко ми работеше за Македония и като ВМРО-вец и искам да остане в Македония пак, да бидем ние македонци, а не да не продават и да не с един подпис да продадат Македония. Молим ве, не мърза никой, искам всекой да го пощувам, само да умра македонка, за Македония съм
И още 92 години искам още да поживея непродадена Македония. Кажувам ви, оти Македония ми е, значи в сърцето. За нея, Бога ми, и на оне, или ви рекох, и на оне свет да има ВМРО и за Македония и там ќе се учлена. Јас сум од ВМРО-вец, јас сум таа крв носа и не мога да откажа од това. Па нека ме мрци цел народ и нека гади по мене да ме плюват. Дојдеше ли си од работа, прибираше, ајде, на татко шпиртовето. Седнувајте и да ми испеете песна. Стар бил дедо, овци пасе горе на планина. Стадото му напасува. Кротко пасе, треба детелина. Где е Гоце, где е Делче, где са нашите кумити да развеят македонско знаме на Перим планина. Зашто тие се помилувани, блаженици чистите по срце, зашто тие ќе го видат.